приятелка ли има? Няма, да, знаеш как сила? Каква? Бяла руса хула. Българка ли? Българка, да бе. Бат циганина ти да е бата. Имаме ли тази българка ти е? Робокопата. А? Робокопата. Ами харесваме, идем с една червена фанелка и с един шорт. Салито го снимахме, Салито. Какво ще го убие тази силена? Сякаш Салито един път като закара боровата горичка. Салито ме закара, не, с Салито отиваме боровата горичка. Той ми ебе газа, и аз го еба газа. Аз му правя кавали и той ми прави кавали. Ама голям секс. Френско. Френско, да. После отидихме в хотел България. Обих шефката. Обих полицайци. Фанах една полицайка и бах една полицайка. После аз станах шеф. Свали очилата. И после... не, без очилата. С очилата по-хубаво. И после качих на при замземните. Не знаеш ли ти? Отидех, качих се... При замземните, знам. При замземните се качих. Замземните. Да, и работим там. Роботите като хукнаха да ме гонят, ама голям бой. Чакай, ти... Отрепах един робот. Ти напуши ли са сега? Да пуши ли са? Да, пуши малко. Пуши малко. И после обих всичките космонавти, обих отбой. Георги Димитров уби ли го и него? Георги Димитров. Аз го Юрий убих, Гагарин, къде? Аз обих Георги Димитров. Брусли? Да. Покажи на Брусли запазената марка. Иди малко по-нататък. Червени косми, брат. Червени косми, брат. Нали? А с очилата, бе? Чакай. Добре. Искам да паза магазина. Чакай. Кой е магазин, бе? Покажи двойното превъртане, бе. Брусли, аз кажи трите имена. Чу. Трите имена. С очилата, дай. Брусли с очила. Кажи с трите имена. Брусли, Брендан Лин. Две имам само. Меко? Абе, трите имена не е хубаво, само едно имам. Кажи. Брусли. Нали Меко се каже? Не Меко, бе. Как, бе? Брусли, майка ми. Брусли, да. Майка ми от малко бебе ми кръсти Брусли. Първото име има Брусли, второто име Брендан Лин. Той е Брендан Лин, само на Брусли, Меко. Казвам се Брусли, не, ще ме разбереш. Казвам се Брусли аз. Брусли, да. Да. Я да видях там. Чакай малко се круши. Казвам се Брусли аз. Брусли, али? Да. Какви косми бяха? Червени косми, оранжеви косми, зелени косми, всякакви косми. Всякакви косми? Да. Хубава работа. Отдигна ми ръце, човек. Колко пари? Още нещо е. Брат ми ги даде. Кой брат ти е? Брендан ли? Да. Двамата сме ние. Чакай малко. Аз тръгвам да пия кафе. От кога не си ебал, бе, Брусли? Аз? От кога не си ебал? От малък не съм ебал. Как, бе, Салито? Не са ли ебете ви? Аз бях 16 година го ебах. Салито ли? Сега пак го еба, да. Така ли, бе? Салито ли, бе? Ти го ебеш, той му прави кавали, така ли? Аз го еба и той ми прави кавали. Ма как го ебеш, бе? Как стойката така? Салям му гашите, сали чакай сега. Слагам на куя си вазелин малко. Вазелин хубаво маше. Голям ли е? Вазелин вадя? Голям ли е? Не такъв хуй имам, такъв дебел. Айде, бе. Вазелин слагам на куя. Не са пре! Сериозно ти казвам? Сега. Викам сели на газа се малко. Само за малко, нали? Лъжиш го, Димек. Аз го излъгах. Като му го вкарах газа хуя, веднага се спразнах. Много хубаво гъст имаш да сели. Той каза селито още... Ама какво прави селито, така? Така прави. Така бе. Той си не гъза така. Парди ли? Не, чисто му е Селито гъза. какви косми има? Няма косми, като путка му е гъза. Абе, докарате ме една путката и еби ми се, бе. Ще докарам, няма проблем. Казах на моята приятелка, искам да го еба, ама той не ще да му дава. На кой е твоята приятелка? Симеона, бе, каза Симеона, щал да ме даде на мене да правим секс с нея. И каза да му купувам зелена кола. Сега ще му купя зелена кола, носих му цветя, ще пием ракия, бира, кафе ще пием, ще правим секс. Ще ходим на това Америка, Япония, Китай, Виетнам, Камбоджа, ще ходим. И там ще еба на американка, японка, китайка и моята си приятелка. Една чанта пари взема. Ще кажеш на Боро, като го видя Боро, напроче ще го убият бой. Убих Боро. Ще го направиш, я покажи. Боро напроче ще го убия. С карата ще го бие.
С конфу ще го бие. Чакай малко сега, покажи как ще биеш Боро. Искам да видя как ще биеш Боро. Добре. Боро, Така. червени косме, брат. Добре си е. Сега Боро, идва Боро. Кой стана, бе? Брусли? Добре ще е, Аз съм добре Боро, бе. Кой искал си да ме биш? Е така. Така, сега. Хопа! Хайде Боро на земята. Ама, пистолета няма ли? Си батон. Пистолета вари сега, пистолета вари. Пистолета няма червени косми. Виж какъв пистолет имам. Червена косми, оранжеви косми, зелена косми, сини косми. Чакай сега. Так. Няма тос. Си кушин долу. Тос преминава. На тос. На тос. Ти като беше в Китай, колко човека ги уби и ги изяде? Обих 300 милиона ги изядех. И ги изяде, да? Сега хищи не съм гладен, зато и не ям хляб. Брат, спиш по болният, брат. Ама да няма капси този пистолет, ей. А? Капси да няма този пистолет. Истински. Истински. Аз ги лъжа, бе.